другите хора. Сега ще рисуваме в дневника. По-точно няма да рисуваме, ще пишем някакви неща в личният ми дневник. Но това няма да са тайни, защото всички ще видите. И за това изчакайте да го отворя той. Василева, точно към вас носим вода пари. Василева. И чаптра в Google, като е футболист, Акана. Сега хора, сега какво ще напишем? Ще напиша... В момента ръцете ми са пълни са 2 чувала. Морена съм много. Къде сте? Първен прав чувалите. Ти що не идваш? Аз ти казвам. Къде сте? Чули ма? Мерак шефки, има мъже, които да помагат горе. 3 са. Аз добре. Майги. Ти видиш. Какво искаш сега от мен? Вече чували носят една надолу. И веднага... Аз мога по-хубаво да пиша, ама просто съм с телефона и... И вечера оплаквания. Англи мамшака едно... Тая трия каша я десва, ма ще седи. Ком? Ком бе? Василева. Тана. На колаки. И ако не бъче бичома, да пила... И сега ще видите какво пише. Аз не мога да сте. Аз имам ли време да писам долу, че Василева макар туалетни да чистя? Знаете ли тази песен? Тя е на... Аз нямам време, разберете момичета. Тя бе кардинал ми признал от нея. Тя вика постоянно по нея. Отивай там, отивай там. Отивай тук. Аз как да отивам долу при руме? Не сега да имам време да се отивам и това няма. Вземах тиша на стол, не едно пъти, че да ядеш колко ти стая сам се реши. Така. Тази песен е на Лина.